артефакти. Ето сега видеокарта тотално изключи картината, показва някакви линии, буклук. Ако понатискам малко корпуса, може нещо се получи на лаптопа. Ето са интересни работи. И тук сега съм махнал капака вече на лаптопа. Вижда се охладителя. Видеокартата е тук отдолу. С 4 винта закрепена. 3 за процесора. И кабела трябва да се издърпа за вентилатор. Вече успях да се справя. Бяха се залепили падовете на видеокартата, които идват тук и тук. И на процесора има силиконова паста. Сега само трябва да махна видеокартата, това нещо не се. Само два винта са. Трябва много се стига вече. Готово. Ето е видеокартата. Това нещо ще го печем. Така иначе отказах се да махам тези стикери, защото са много здраво залепени, няма смисъл. И принципно някои хора увиват някои от елементите върху платката, примерно кондензатори, не знам си какво още, или пластмасови елементи, да не се нагряват толкова силно. Аз няма нищо тук да пипам, направя така ще метна в печката. И готово, значи съм загрял вече фурната на 200 градуса и намерих малко от комшията. Намерих малко фолио за печене и съм опаковал съм видеокартата, както казах, като кекс, малко да стане. И сега мятаме и засичаме 10 минутки. Повечето хора в интернет те правят, тъй че дали това ще е успешна стратегия. Готово, значи минаха 10 минутки и сега мисля, ще изключа печката. Ще оставя да се охлади на място, защото не знам вътре в какво състояние, не искам да размилявам нещо. Не знам колко е течна вътре. Вече се охлади видеокартата, извадих я от фурната, значи, което виждам тук, където са местата на... колко зле се вижда, значи, където са местата на спойките, вече колофон е излязъл на повърхността, т.е. се покрил местата на запояването и са по-кафеви. Готово, сглобих вече лаптопа и сега е часа на истината. Това е много добре, има картина. Значи се изглежда много добре. И на първо четене, като натискам корпуса, няма дефекти, което е може би успех.